Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Кога е най-добре да засеем семената за разсад? Към времето на засаждане разсадите трябва да бъдат достатъчно силни, за да дадат добри добиви, иначе всичкият труд отива на празно. Изчисляване на подходящото време на сеене на семената не е толкова сложно, просто трябва да знаем особеностите на развитието на определена култура и да направим обикновени изчисления. За да изчислим правилно кога да засеем семената на определена култура за разсад, трябва да вземем предвид следното – вида култура и особеностите на нейния растеж, датата на засаждане на разсада на постоянно място, броят на дните до поникване, възрастта на растенията засадени в земята, желаната дата на прибиране на реколтата. Когато определим очакваното време за засаждане на растенията на постоянно място и сме решили къде ще преместим разсадът от мястото на отглеждане, навън или в оранжерия, взимаме в предвид, че поникването на разсада в зависимост от културата може да отнеме от 2 до 10 дни. Ако искаме да получим първата реколта от зеленчуци до определената дата, изчисляваме основавайки се на вегетационния период на растението. Обикновено се посочва на опаковката на семената. Така, например, семена на домати с вегетационен период в рамките на 130 дни, това е времето от поникването на семената до озряването на първите плодове. Добавяме около 10 дни необходими за покълване на семената и за адаптиране и получаваме вегетационен период от 140 дни. Сега избираме приблизителната дата за озряване на плодовете, например средата на месец юли. От тази дата броим 140 дни и получаваме, че семената трябва да бъдат засадени последните дни на февруари. Не е добре да се засяват семената много рано. По-добре разсада да е млад и нисък, отколкото стар, тънък и висок. Оптималната възраст на доматените разсади е 40-50 дни. Също така, ако нямаме възможност да осигурим допълнително осветление за разсада, не бива да го засаждаме преди февруари. За ранно полско производство на домати се сее в началото на февруари в топъл парник или в друго топло помещение. Ранните домати се засяват около 10 февруари в Южна България, а в Северна България около 20 февруари. Пикирането на доматите трябва да приключи до 15 март. За ранно производство разсадът се изнася на открито през първата половина на април за Южна България и през втората половина на април за Северна България. Осигурява се покритие. За средно-ранно полско производство се засява края на февруари. Най-подходящо време за изнасяне на доматения разсад в градината е началото на май за Северна България, а Южна България – края на април, когато всяка опасност от замръз и слани е преминала. За късно полско производство на домати – трябва да се сее около 20-25 май на открита леха, разсадът не се пикира. Пипер сеем началото на февруари за разсад на ранния пипер в Южна България, а на север от Балкана 10 дни по-късно. Ако сеем пипер в края на януари, началото на февруари, трябва да сме готови за факта, че разсадът ще трябва да бъде осветен, тъй като дневните часове в края на зимата, началото на пролетта, не са достатъчни за нормалното развитие на растенията. В противен случай ще закърнее и ще прерасне много. Средно-ранния пипер се сее втората половина на февруари и началото на март. Засаждането на пиперения разсад за южните райони на нашата страна се извършва през първата половина на месец май, а за северните райони през втората половина на май, когато опасността от слани е изключена. Пътладжанът за ранно полско производство започва да се засява началото на февруари в топлите райони на страната и завършва към 20 февруари в по-хладните райони на Северна България. Началото на май изнасяме на открито в градината пътладжана,
който е много топлолюбив и разсаждането му може да продължи до края на юни. Краставици и тиквички. В края на март, началото на април, засяваме в кофички и изнасяме навън в края на април, началото на май, когато почвата вече е добре затоплена. При по-ранно засаждане навън трябва да им се осигури покритие в случай на внезапно застудяване. Седмица или две преди засаждането на открито, разсадът задължително трябва да се закали. Това става при тихо и безветрено време. Тогава изнасяме съдовите с младите растения на открито, постепенно увеличавайки времето на престоя. Засаждаме разсада само вечер или в облачно време. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!